Здравейте, приятели, аз съм Ники и с мен е Марто. Здравейте на всички, както виждате, ние се завръщаме и започваме отново с нашите мисии на Grand Theft Auto San Andreas. Та сега имаме мисии с Оглок. Сега ще трябва да си взема кола, за да стигна до там, очевидно. Да отиваме да видим какво ще ни предстои на Оглок. Мисля, че ще трябва да отидем до Бъргър, там където работи. Бъргър Шот. Знам, че от доста време не сме снимали, но въпреки това сега с този клип ще ви компенсираме. За да се надяваме, че ще ви хареса. Очаквайте нашите поредици. Знаете, че ние снимаме доста клипове, доста игрички и ще се надяваме по-скоро да ги възвърнем, тъй като доста време сме снимали. Също така се опитваме да ви радваме с нашите клипове, да се надяваме, че това е така. Малко или много, важното е да се кефите. Паркирам тук като клиент на Burger Shot. Mad Dog Crimes. Сега тук ще трябва да убиваме някой бодигърда в една къща. Ако някой е минал тази мисия, става ясно. Така, скипвам го. И сега трябва да отиваме до Mad Dog Mansion. Това се намира горе към мисля, че е Mulholland Intersection, ако така правилно се изразявам. Но тук на тази мисия доста трябва да внимавате, защото ще трябва да сте много внимателен и също така трябва да се ходи бавно, за да разчитате на нея да минете. Така много поднася да го... Кофто, че имаме малко броня, не знам дали ще ми стигне. И малко сопче. Че сега как се качим обаче. Да, ето виждате Mulholland Intersection. Значи правилно съм се изразил. Нашите поредици ще бъдат доста интересни, защото ще сме в началото в първия град, но когато стигнем във втория град ще разберете самата история на играта, ако до сега не сте играли. Също така ще се постараем да минем до края всичките мисии. Това ще отнеме доста време, но се надяваме, че всеки от вас, който гледа нашите поредици, ще ни гледа до край. Така, сега трябва да влезнеме през вратата, само че не мога да я намеря. Да. Така. Mad Dog Crypt, така, The Rainbook с Mad Dog Recording Studio. Значи ще трябва да стигнем до звукозаписното студио в къщата на Mad Dog, но няма да е толкова лесно, тъй като има бодигардове и ще трябва да бъдем много предпазливи. Така. Мисля, че първия пазар ще трябва да го биеме с ножка. Толкова взето всичките с ножка. Ето виждате как трябва да минавате тази мисия, ако повечето от вас са я минавали. Ево им правим. Така, сега този патрулира тук басейнът. Тъпия басейн. Също така, ако имате някакви запитвания към... Виждате, той се бъгна. Ако имате някакви запитвания към самата игра и относно мисии, може да се свържете с нас във Facebook. След като можем да си оговорим някаква среща да играеме, или може да
ни питате разни въпроси относно игри и нива и относно Сан Андреас, къде има специални армори и таки. Айде бе, то няма ли да минава? Back off, asshole. Те повечето се бъгват тук. Невероятна снимка. Ще трябва да минем точно през самия бар. Така че да не могат да ни забележи бармана. So bad, Tanner. You suck ass. Виждаме, че тук има и някакъв маняк, който си играе тук на някаква конзола. Та, първо убиваме барманът, който си прави нещо. Don't push me. Аз не знам, аз като го бутам, той не се ли осъзнава, че съм зад него и почва ме стреля, а? Сете. Виждаме тук той играе на... Деликатен бък, виждате, през какво разстояние аз го клъцкам. И да, играе видеоигра на загасен телевизор. О, виждаме тук бронежилетка, доста полезна. Та така, О, без искам. Малко го фейлнах. Опитайте се да бъдете малко по-предпазливи, за да не загубите живота си, защото един път усетят ли ви стражите, ще трябва да водите война и съответно ще трябва да изкарвате оръжие. Така, сега взимаме вече и сега ще трябва да излезнеме. Но виждаме, тук има около 6 пазачи, които според мене ще трябва да убиеме отново. Така, сега първо ще трябва да изчистим един пазаж, за да му вземем глока с заглушител. Така, сега взимаме глока с заглушител, 5 патрона, предполагам, че ще ми стигнат. Точно колкото са стражите, предполагам, че трябва всички да ги убивате в главата, защото няма да ви стигнат иначе куршумите. Добре, това беше добро попадение от Марто. Връщаме се към следващата стража. Долу е, също така можем да си вземем тук USB-то, можете да го видите. Тук се е появил още един барман, в който умира. Общото е, че тук не може да спринтирате докато сте в къщата, за да мога да завършите бързо мисията, но... Сега... То някъде почна да бяга. Тук малко се издадохме, но нямаше проблеми, защото не нарушихме мисията. Та излизаме от къщата с 24 патрона от USB-то. Ще ни бъдат полезни, може да ги използваме за някои други важни мисии с стрелба. Та сега виждате, взимаме колелото и отиваме на Burger Shot да завършим нашата мисия. А то това даже е май маунтенбайк. Също така се извиняваме от отсъствието ни. Ще направим няколко бонус мисии, които ще ви помогнат за помагането за минаването на самата игра. И също така можете да видите как се минават всичките мисии и се извиняваме за това, което не сме снимали, но пак казвам, че ще се реваншираме. Нататък според мен ще става доста по-интересно, така че ви препоръчвам да ни следите, защото ще имаме доста напрегнати мисии. И завръщаме се. Ето го OG Lock, също така даде ни също тук сигурно някакви пари, но не ни е дал пари, ни даде Respect Plus. Може би по-нататък ще ни дава. Също така след като минаваме мисиите можем и да се отбиеме и до фитнеса, за да понапомпаме малко мускули. Но виждаме, че тук трябва да го търсиме след 12 часа. Така че може сега да се отбиеме към фитнеса. Отбиваме се към фитнеса, за да понапомпаме малко muscles. Само че ние сега трябва да стигнем до Гантън.
Защото той е единствения в Лос Сантос, предполагам. Ние до 10 стигаме, то ще стане време да ходим към облак. О, ето виждате, апгрейдваме Cycling Skills. О, даже не... Звънят ни по телефона, но мисля, че Марто затвори. Не, цъкнах таба, ама нещо му се прекъсна връзката явно. Добре, според мен няма да звънат отново, така че намаляваме си в момента и фат, между другото. Изчистени мускули с по-слабо тяло стават много по-хубави, но ето Марто пак се прави. Но ето, че отново ни звънят, което е много странно. Don't try hitting me up with that ghetto babble, boy. О, тук вече имаме и мисия с Том Темпени. Който мисля, че е полицай от Лос Сантос Police Department. Избираме си тук колко тежести да вдигаме. 20 LBS. Тук трябва да помпате спейса, също така доста трудно ще ни бъде, но така се правят истинските мускули, дами и господа. Не, абсурд е това на 200 LBS. Това е много. Нека пробваме малко по-лекичко, защото малко се изпотихме. Пром 80. Don't leave yourself open. Той самия CJ вече балансира с ръцете. Watch your opponent. No is more. Пулс! Също така, както виждате, има боксьори, в който може да участвате за мачове. Това общо взето, ето вижте, че отново натрупахме muscles. Ще се постараем да се направим доста нацепена батка, докато завършим всичките мисии на Сан Андреас. Така, да се върнем на боксовия ринг. Също така, можете да участвате, както казах, в спаринги. Не печелите пари, но мисля, че това е общо взето за забавление. Вдигаме още малко muscles. Правиме 30 повторения и мислиме да отидем до мисията. Завиеме. Да го изпомпам цялото за лимита, то за деня и тогава. Тук се натрупват доста мускули, така че не е, че в истинския живот е така толкова бързо дено. Така, отиваме някъде другаде на колелцето да повръткаме малко. Мисля, че левел 6 ще бъде достатъчен. Бая се помпа. I'm not gonna hurt you. Даже вече дигаме 7 левел. Първо трябва да махнем целия фат, за да можем да дигнем нашата стамина. След това може би ще се пробвам още малко с гиричките. Ако не ни е свършил лимита. О, ето виждате, вече дигаме стамината, това е много добре. Keep it up. Знаете, че стамината също така доста подпомага с нашият спринт, да може да издържаме по повече, да не се задъхваме. И общо взето това е. Мисля, че вече намалихме фата си, но ако ядете много в пица стак или в бъргър шота, ще надебелеете много, затова ви препоръчвам да ядете по-малко и да ходите в фитнеса всеки път, за да натрупате повече мускули, да обогатявате стамината си и това в същото време ви подпомага за някои мисии, от които може да бягате, също така ако нямате кола, да издържате по повече време. Сега ще се пробваме да стигнем по най-бързият начин до облак. Защото 12 часа те, знаете, трябва да минаваме мисията. Се надяваме. Може да не успеем сега с облак, но ще пробваме въпреки това с Том Темпени. Айде мръдни да е. Не, няма да имаме шанс. До кога е лимита, Марто ще ни каже. До 12 часа и след това може да го търсим в 20. Много добро каране виждаме тук.
стигнахме обаче 13 часа вече. Въпреки това ще пробваме. Се надявам, че стане, но мен силно ме съмнявам. Взебвам колата тук. Ето почнахме Management Issues. Виждаме, че CJ търси оглок, но това явно е нещо като... Добре, нека да изгледаме първо, за да видим за какво става на въпрос. Виждаме, че тук оглок е промотира нещо като очистач, може би на правене на бургери. Да, ето тук гледаме, че пържи картофки. Може би или ми е нещо, но това значи, че му е вдигната заплатата и затова се е съгласил. Скипваме го. Сега. Mad Dog Manager Drivers is eating at Burger Shot across town. Значи сега трябва да отидем до Burger Shot. Нали така? И да, и трябва да, както виждате долу субтитрите, трябва да вземем някаква кола, смисъл да я откраднем и така ни е мисията и караме натам, за да видим за какво става на въпрос, за ви стане ясно. Ето виждате вече даже ни звънят. What's up now, man? One of Mad Dog's chauffeurs just left the burger shop across town. Said he was headed over to the musical. Good looking. I'm gonna see if I can catch up with him. Да, ето го и Burger Shot. Damage the car to force the driver out. Даже аз тъжи кълнах тук. Мислих, че имам бухалката, ама явно нямам вече. Hey, what the fuck are you playing at? Изчистихме го. Открадваме колата, но виждаме тук, че тя е с много щети, така че трябва да ходим да я поправиме и съответно да завършиме мисията, за да някой да не се усъмни нещо, за да не я провалим. Баго, това много далече то пен спрей, бе. Трябва да внимавате, защото ако излезете от Pay and Spray шопа и ако блъснете на много колата, трябва пак да ходите да я поправяте. Това според мен ще ви вземе $100, така че внимавайте. Всеки му трябват пари в Сан Андреас. Отбиваме се на Pay and Spray на Марина Бич, който ще ни смени цвета, предполагам. Така. Влизаме, да можем да правим колата. Така, сега жълто маркерче ни се появи. Също така, ето, трябва в най-късно до 10 часа трябва да занесем колата при другите шофьори, но не трябва да я блъскаме нито веднъж, защото те може би ще се усъмнят и ще стане гаф. Така вече стигнахме нашата дестинация. Тук даже има още две коли, които сега ще трябва да паркна между двете. Ето ни и нас. Качва се другите двама шофьори в двете коли и предполагам, че ще трябва да се качи някой при нас, за да го убиеме общо взето. Тук ходим на някакво откриване.
Да, виждаме, че някой човек е спечелил награда и благодари на майка си на неговия дилър, което е нещо странно. Сега трябва да стигнем до Холивуд булевард, мисля, че така се казва. И сега ще трябва да пазим дистанция, да сме точно в средата между двете коли, виждате. Даже тук са прекадирали пътя полицаите. Така. Ето виждате колко мафиоти излизат от може би това кино. Не знам. Но въпреки това излизат доста хора. Доста гангстери с патлаци излизат. И ето при нас качва Мацето заедно с този пичагата тук. Hey man, take me back to Dog's Mansion. Not today, asshole. Today, we taking the scenic route via the bottom of the ocean. Заключваме се и отиваме... Ого, та много пъшка. И сега ще ходим да ги давиме на Ocean Docks, мисля, че Марина Бич, нещо такова. Трябва бързо да се... нали, бързо да минете мисията, защото в момента отвличате двама човека. И трябва да ги убиете, за да минете мисията и трябва никой да не се усъмни, защото ще провалите. Така, тук мога да метаме направо колата. Виждам, Марто се е засилил с много бясна скорост. Fast and Furious. Ние сме баш на ръба, дами и господа. Виждате колко професионално е това. Взимаме си байка и отиваме на Оглок, който смисъл... Май това е последната мисия на... Да, но след това имаме с офицер Темпени. И отиваме... Ние сме наблизо. Сега да видим какво ни очаква тук. О, ето виждате, той вече напуска. Fuck you, man. And I don't care what you heard. I ain't nobody's ass technician, bitch. Hey, what's up, Lo? Bitch. Technician ain't gangster. That's what's up. I heard that. Listen, Я Carl, сега какво ще if иска. I'm going back to a cell, I want to Oh, have look. a big party first. This may be my last chance to get her. Okay, so what's the plan? Well, I'm gonna slide back over to Grove Street and get О, той those се ass връща на moved Гроув back Стрит, to за да Fantastic. може да All right, рапира. so what you want me to do? И май ще прави I want парти, you to get да. ready for the party and get some girls, man. Okay. Get some real fly girls, you know what I'm saying? The ones in the bikinis and shit in the videos. That's what I'm talking about. То обаче Оглок има вкус. I'm the chronicle of our struggles, the voice of the families, like Moses, only keeping it real. You said it. You know what I'm saying? Така. Get some new treats and a haircut, then drop by Oglok House party between 8 p.m. and 6 a.m. Сега аз превеждам субтитрите. Трябва да отидем за някои нови дрежки, предполагам, и за нова прическа. Мога да се отбиеме до Бинко и до нашият фризьор, който беше, мисля, че в първа или втора или трета мисия. Така, отбиваме се и след това отиваме на партито на Оглок, в който мисля, че няма да е баш парти, ми ще е нещо тип престрелка. Добра кола, можем после да си я запазиме в гаража, нали? Там е саваната, може би, няма как. No, добре. Ай, то Султан се среща навсякъде, така че не е проблем. Ти ако искаш направо в палмата. Отивам. Та сега отиваме да си направим нова фризура. Малко парички за мен. Звъните по телефона, дигаме го и затваряме. Влизаме тук за подстрижка. Ето така ще сме като 50 Cent. Original Gangsta. Излизаме и също минем за някакви нови дрежки.
предупреждава ни да не седиме само в този опасен град. Ние естествено сме, нали, водиме тежък живот. Но казаха 6 AM, тъй като имаме 2 минути, мислим, че е време малко за помпана на бицарки. Баласите нещо се заявят с нас, ние ги заебваме. И започваме с 90 LBS. Доста лесно ни е тук, защото от последната серия натрупахме доста бицепси. Ето, че се нарастват, но мисля, че до 2-3 епизода ще сме ги вдигнали вече на максимум. Ще се постараем. Също така има и плаж на Марина Бич. Не, по-точно на някои от плажовете. Ако се бъркам, също и там има фитнес. Това беше на миналата мисия на Огла, когато трябваше да отвличаме там, дето ги метнахме близо до този плаж. Правиме този път 40 повторения, за да се напомпат малко бицепсите. Последна серия на колелото и тръгваме. Този път ще пробваме на левел 8. Тук доста трябва да помпате Space бутона, но това... Да. Сега в момента лимитът ни е свършил. Може да биете и тук на боксовата круша. Ето боксьора, почваме да го трепаме. Shit me guys. То даже яко ни сваля от бронята. Време да му покажем кои сме ние. Ние сме скапаният CJ, нига. Нига, do you know who you messing with? Ето сега тук вече ще използваме новите техники, които този боксер ще ни покаже. Във всеки един град има по един такъв ринг, в който вие можете да практикувате с различни боксери и вие ще научавате нови хватки, техники, някакви такива бойни изкуства, не знам. Never give your opponent time to recover. Та, ето вече имаме новите бойни умения. Това е нещо като десен ляв прав. Вероятно някой от вас, който е тренирал, ще се сети. А сега отиваме на Оглок мисията да видим какво ще се случи тук. Не взехме нови дрехи, но това не ни пречи на нашата мисия. Да, но все пак модерно е да се закъснява, нали? Половин час след това, мисля, че сме нещо като Tag Life. Не. Трябва да... Досетихме се, че трябва да дойдем по-късно. Това ще е нещо като нощно парти. Но за това време ще отидем да си смениме клоуцовете в Бинко. Не, аз знам къде ще има. Ще отворим картата. Ще отиваме ето тук в Джефърсън, където се намират баластите и там съответно е Събърбън. Опа, изпуснах пряката. Бичи майляк със султана. Ето ни и нас. За нови гангстерски дрехи. Сега ще промениме торсо. Да видим какво му си избереме. Може би и това. Да, ще го използваме това за нова дреха.
панталони. Нека да сме в стил green, но ето че Марто избра нещо друго. Да, и това става къси гъщета. Скриптовете на краката ни са доста хубави. Thank you, sir. Ще има нещо за chains. О, виждаме има silver кубан. Нека сложиме нещо стил Rolex на ръката. Мога да купим едно часовниче, изглеждаме по-класи. Да, ще купим. He's so down for the hood, he ignore me. Ето го и G-Shock-ът на ръката. Зелен виждате, гасто. Always a pleasure, sir. If you climb Мисля, че в Суп Урбана продават доста по-хубави дрехи, отколкото в Бинкото. Може да се отбивате тук, отбелязахме ви го на картата, може да си върнете и клипа да видите точно къде се намира. Отбиваме се към Гров Стрит, мисля, че. Добре, отиваме към полицая да видим какво става. И мисля, че това е последната мисия за този епизод. Направихме доста добри мисии според мен, не ги фейлвахме. Да отидеме при темпенито на Доната и да видим какво ще правиме с него. Та ето вече сме на Доната. Give me that money. Взимаме малко парички и ето започваме мисията Burning Desire. CJ. Come on over here, son. Скипваме, защото не ми се гледа това. Та сега, Темпен е изкрил няколко молотовки на Даунтаун Лос Сантос, на алеята, така че трябва хубаво да ги пикнеме. АК да ги вземеме. Pro Driving Skills. Мисля, че с тези молотовки трябва да фърляте по една къща. И мисля, че там ще се запознаете с една доста яка пичка. Ето вече взимаме молотовките и е време да ходиме... Не знам, даже не го прочетах. Та, отбиваме се към къщата. Така, имаме 5 прозореца, в които трябва да... Вагласите тук ни стрелят. Имаме 5 прозореца. Трябва да метнем 5 молотова през тях. Също така, след това трябва да спасявате едно гърълче. Мациян. Ау, шит. Мапка му. Тук си слагаме още едничко. Слагаме на още... Така, слагаме на още едно. И влизаме в самата къща. Но след 5 опит... Браво. Влизаме в къщата сигурно след малко, защото вътре ще има човек и трябва да го спасим. Какви скриптове са? Има кекс. If you know what I mean. Влизаме в къщата и сега трябва да намериме път
от който да спасиме момичето. Мисля, че тук вече сте наясно къде сте, защото ако някой от вас е играл, ето тук има Extinguisher, който може да го вземете и съответно да ползвате това, за да спрете огъня. Тук да се качваме по стълбите, където сме близо до целта и сигурно взимаме момичето. Да, тук спираме огъня, явяваме се нещо като пожарникар. Почва да се срутва къщата. Hey, the building's starting to collapse. We gotta get out of here fast. Но CJ е твърде спокоен. Трябва да махате огъня тук, за да излезете от самата къща. Почва да се разрушава, така че Марто гледа да си по-бърз. Осигурява път на момичето, за да минете. Тук също има едно малко. Да, слизате пак по стълбите. Отивате в ляво, където мога да намерите изхода. Hold on, we nearly there. Тук махаме огъня. И сме много близо. Hey, I'll have that now. Да, тук вече не ни трябва този Extinguisher. Излизаме от къщата но трябва да се върнем, защото оставихте момичето много назаден. Но нищо, ще се реваншираме, като я закараме до тях. Да. Сега трябва да вземете момичето и да я закарате до къщата ти, след като ставате нещо като гаджета и вече ще имате мисии с Hey, you нея. look pretty shook up, girl. You want me to take you home? Yeah, please, thanks. Сега се връщаме Майна Груп. ОМГ. Да, сега я връщаме Майна Груп. Just off Grove Street. No shit. What you doing in Vargo's hood? I like to live dangerously. You're CJ, right? Yeah, how you know me? Everybody in the Grove knows you and your brother. I thought you'd run away. I never ran away, okay? I just needed to get away from shit. Да, завеждаме момичето до къщата и ето я тук. И вече сигурно на минимапа ще ни се появява с някаква иконка с сърце. И гаджето ни се казва Денис. Оставаме и тук, можете да видите следващите ни епизоди. Как ще имаме мисия с нея и трябва да изкарваме на по кафенце или в бар за нещо да правим. Можем да сейфаме вече играта. Това беше последната мисия, но преди това може да се убиеме към Оглок, за да видим какво става, дали още можем да дойдеме. Но звъни ни телефонът преди да свършим епизода. Добре, затваряме му. Отиваме и сейфаме играта, като приключваме за днес този епизод. Може би ще има нов епизод до 2 до 3 дни. Също така може да ни гледате и в YouTube, където там ще качиме. И в Facebook на нашата официална страница Bulgarian Gamers Group. Също така ще го публикуваме във Facebook. Това беше всичко за днешният епизод на GTA San Andreas. Надяваме се да ви е харесало клипът. Очаквайте още епизоди на Grand Theft Auto San Andreas, както и още други поредици. Не забравяйте да коментирате и да лайквате. Аз бях Мартин и с мен беше Николай. Чао от мене. Чао от мене. Бриям.